Не мога да работя, всеки работи, устарена веки. Ама гледай какъв табия, какъв мурафет. Малко жени може да имат такова, какво правило това учи? Таки работи си, таки кали сме, кали млада в тогана. Такова вакцино прило, да. И сега ги зафатна. Аз на машина, да, поето ги правим, ма и така. По-напеда, с различни прилати ги шиев. Ма свати е обаво, чувай си го. Ми и твоето е същото. Учи, така ли е обаво, ами ка? И твоето е същото. Боите ни са срещкава, ваптои, праваптои, зима и бои, аз бои. Управив ги така на цветове. Моя съпруг ден, моя човек, де починал, думав, аното на теб, аното на мен. Живехме си добре, обаче заболява го краката. И като залегна за три дена тук, залегна на леглото, не мога да стана, казва, и ще не мога. Мъчам да го вдигна, да седне на възглавниците, да го напред да седне. Не може. И помина. Тако бързо се умре.